Abbastanza soddisfatto della partita, siamo stati molto bravi e forse anche un po' fortunati nel primo tempo, però insomma il divario tecnico tra le due squadre si è accentuato nella seconda parte della partita e nonostante tutto insomma credo di ritenermi abbastanza sereno, ci aspettavamo una situazione del genere in cui noi soffrivamo. E, però, insomma, i miei ragazzi sono stati bravi e diligenti. Трябва да кажа, че съм удовлетворен от срещата, независимо от резултата. Радвам се, че премина добре. Радвам се, че спортистите и от двата отбора бяха достатъчно добри, достатъчно ентусиазирани и показаха наистина добро представяне. И въпреки всичко, радвам се, че нашите младежи, техните, т.е. успяха да се представят добре и трябва да си признаят и успяха да приключат с ведро настроение, независимо от резултата. Трябва да кажа, че очаквах подобен резултат, но независимо от това се радвам, че срещата премина в добра атмосфера и че и от двете страни спортистите се държаха наистина както би трябвало да се очаква и че и двете страни показаха добра игра на терена. Вопрос qual è? Domande adesso. Дарик, Дарик, радио, доста често давахте напътствия от страничната линия. Какво от това, което искахте, изпълниха вашите футболисти, какво не успяха да свършите? Allora, si tratta della linea laterale. Davanti alla radio, Darik, lei ha detto di poter dare dei consigli ai calciatori e che cosa, secondo lei, loro sono riusciti a fare e che cosa non ci sono riusciti. Non siamo, la differenza di prestazione fisica si è vista soprattutto nel secondo tempo, non riusciamo più a chiudere sulle fasce, sia a destra che a sinistra, erano molto bravi quelli bulgari, con il numero 8 e anche con Romario quando è uscito, abbiamo anche tirato un sospiro di sollievo, ma purtroppo i ragazzi, anche il ragazzino giovane, quelli che sono entrati, insomma, sono anche loro all'altezza dei giocatori che sono stati sostituiti. Quella è stata forse la difficoltà più grossa, però insomma ci sta. Точно, за разлика от първото полувреме, където обстановката беше обнадеждаща, в второто полувреме, въпреки старанието си, играчите не бяха много добри. Преди всичко, защото играчите от българската страна се представиха наистина много добре. Отборът е наистина на ниво, играчите също. Очаквах по-добро представяне, но за съжаление, въпреки всичко се радвам, че мина добре. Puoi ripetere l'ultimo, perché. L'ultima parte. Sì, l'ultima frase. Stavo dicendo che insomma il risultato comunque sia frutto di questa difficoltà che noi avevamo a continuare a chiudere questi spazi, a coprire questi spazi. Точно казва, нали, искам да кажа, че според него резултатът е точно плод на усилията и на неуспешните усилия да успеят да могат да се справят с играта и да могат да се справят и с проблемите, възникнали при страничната линия. Questi spazi che cosa intende? Spazi che rimanevano scoperti sulle fasce laterali. Точно казва, нали, преди всичко с откритите зони при страничната линия. Не успяхме да се справим там. Chiaro. Друго колеги? Благодарим за вниманието. Vi aspettiamo a San Marino. Очаквате в Сан Марино.